Вечер, България! Аз съм Орлин Горанов, а вие гледате Последният печели. Днес ще открия предаването с въпрос за едно историческо събитие, случило се през пролетта на далечната 1961 година. Кой е първият човек, осъществил полет в космоса? Хайде да играем Последният печели! С удоволствие посрещам Кирил Бейдов! Добър вечер, Кики. Добър вечер, господин Горанов. Радвам се отново да те посреща зад Синята банка. За мен е удоволствие. Как си? В добро настроение. Както винаги. Да се забавлявам, да науча нещо ново, да зарадвам най-вече зрителите на БНТ и да направим добра игра. И разбира се, да посрещнеш днешните опоненти за победата. Срещу теб се изправя Рубен Русев. Добър вечер, Рубен. Добър вечер. Добре дошъл при нас. Благодаря ви. Аплодисменти за третия играч, неговото име е... Кристиян Янев! Добър вечер, Криси. Добър вечер. Бурни аплодисменти за нашата дама тази вечер. Нейното име е... Галина Делиева! Добър вечер. Добър вечер. Добре дошли при нас. Галина, започваме с теб като кавалери, разбира се. Каква е твоята история и какво трябва да знаем за Галина? Ами, на 22 години съм. По-настоящем съм студентка, трети курс. Какво, ако не е тайна? По медицина. Медицина, чудесно. Да, и съм тук, за да опитам нещо ново и да предизвиквам себе си. Освен медицината, остава ли ти време за някакви хобита? Да. А те са? Ами, дълго време се занимавах с пеене, обичам да пътувам. Да чета книги, да гледам сериали, да излизам с приятели. Каква музика обичаш да слушаш или ами, изпълняваш? Предимно поп и джаз. Поп и джаз, чудесно. Да. Чудесно. После ще изпитам на някой въпрос. Така, Галина, пожелавам ти много забава в днешната игра и нека тя да е успешна, за да те отведе трети кръг. Кристиан, какво трябва да знаем за теб? Ами, казвам се Кристиан Янев, на 21 години съм от София, студент по медицина съм. Вие сте колеги, Майя, да. Заедно ли сте в играта? Ами... Почти. Тук обаче всеки играе сам за себе си, нали? Да. Така, какви са твоите хобита, Криси? Ами, обичам се занимавам със спорт. Завършил съм в класическата гимназия и пях в хора на класическата гимназия. Ах, че хубаво! И други хобита. Значи да очакваме дует от двамата да някой ден. По-скоро... Не, ще видим. Добре. И на теб искам да пожелая много забава в днешната игра. И нека и за теб да е успешна, за да те отведе в трети кръг. Слушаме, Румен, каква е твоята история? Добър вечер. Аз съм Румен Русев и дори от Русе. Повече от 10 години, обаче живея в Казанлък. Така, с кого занимаваш, ако не е тайна? В момента съм в нещо като творческа ваканция. Още веднъж добре дошъл при нас. Добре, пожелавам ти добре, много забава тази вечер. И нека играта ти да е успешна, за да те отведе в трети кръг. Кирил е нашият шампион Последния печели. Кириле, моля те за визитка и днес. Казвам се Кирил Бейдов, на 36 години, от град Плевен. Както повечето млади хора, обичам да се забавлявам, обичам спорта, обичам литературата, обичам киното, обичам да пътувам, обичам да научавам и нови неща и мисля, че Последния печели е едно прекрасно предаване, от което човек може да научи много както ние, участниците, така и хората, които ни гледат. Кириле, и на тебе пожелавам много забавна и успешна игра в днешния епизод и да се срещнем в трети кръг. Благодаря, господин Горанов. А сега да разберем кой ще спечели правото да отвори играта днес. Кой е първият човек, осъществил полет в космоса? Кирил. Нил Армстронг. Грешен отговор, благодаря ти. Втори, трети, четвърти шанс. Румен. Юрий Гагарин. Верен отговор и Румен получава правото да стартира днешния епизод. Преди Румен да направи своят избор, ето ги нашите сфери на познание за първи кръг. Рожден ден, Колумбия, двойници и Вили. И така, Румене, как стартираме ето играта? Ето номерата, рожден ден за 40. Рожден ден за 40? Директно, в дълбокото. Аха, ето така се започва тази игра. Браво!
Въпросът звучи така. През кой месец в Съединените щати се чества денят на президентите, Кириле? Юли. Не е юли. Втори, трети, четвърти шанс. Останах още 11 месеца. Християн. Септември. Хубав месец. Септември. Втори грешен отговор. Трети, четвърти шанс. Така, Румене, слушам те. Ноември. Ти залагаш на ноември. Що не? Но и твоето отговор е грешен. Всичко е в ръцете на Глина. Аз залагам на февруари. Сега можеш да кажеш благодаря, добре дошли, 40 точки в моята банка. Верен отговор. Защо заложи на февруари, Галинчик? Беше чист усет. Добре, усетът ти е много, много правилен, така че не го изпускай. Първоначално датата е била 22 февруари. 22-2. А това е рождения ден на президента Джордж Вашингтон. Век по-късно Конгресът променя това, фиксирайки празника на третия понеделник на февруари, за да се почете и рождения ден на Ебрахам Линкълн, който е на 12 февруари. И оттам идва популярното име Денят на президентите. Браво, Галина! Добре дошла в играта с 40 точки. Изборът е твой за следващия въпрос. Аз избирам рожден ден за 5 точки. Оставяме в тази сфера. Ето го въпрос за 5 точки. Коя актриса е сестра-близначка на Хънтър Йохансон? Кириле. Скарлет Йохансон. Добре дошъл в играта, шампионе. Верен отговор, 5 точки в синята банка. Скарлет Йохансон. Те са родени в многодетно семейство и имат много силна връзка. Хънтър често придружава сестра си на червения килим. За разлика от нея, той преследва политическа кариера и също така се занимава с благотворителна дейност, в която често се включва и Скарлет. А ние продължаваме напред с Кики. Гледам, че ни хареса сферата рожден ден, хубав празник, така че продължим с 10 точки. Така, 10 точки въпросът звучи така. Коя българска изпълнителка пее, Кириле? Майя Нешкова. Какво пее тя? Честит рожден ден. Честит да бъде този ден. В който всеки е роден и е поел глътка въздух. Верен отговор, 10 точки, синята банка. Коя българска изпълнителка пее честит да бъде този ден, в който всеки е роден? Майя Нешкова. Текста е дело на Богомил Гудев, а музиката на нейния съпруг Кирил Иконов. Любопитното е, че тази песен минава много трудно през комисиите, които на времето одобряваха дадено произведение и отнема цели 2 години, за да бъде допусната до Мелодия на годината, където е класирана на последно място от журито. Но това решение е посрещнато с силно неодобрение от публиката. И както виждате до ден днешен, тази песен е хит. Кики, продължаваме с теб напред. Да затворим сферата рожден ден с последния въпрос. 20 точки. Да. Добре. На кой музикант, считан от мнозина за бащата на рок-н-рола, е песента Кириле? Елвис Пресли. Не, Елвис Пресли. Той е кралят на рок-н-рола. Тук търсим бащата. Така, втори, трети, четвърти шанс. Ето го въпрос. На кой музикант, считан от мнозина за бащата на рок-н-рола, е песента Sweet Little Sixteen? Така, тук верният отговор е Чак Бери. А знаете ли, че Sweet Sixteen, както гласи също и едноимената песен на Billy Idol, е името на тържествен ритуал за отбелязване на 16 годишнината на момичетата в Съединените щати и Канада. И по традиция той е свързан с няколко ритуала, сред които връчване на обувки на токчета и на тиара за рожденичката. И така, след Sweet Sixteen, Кики, на къде? Двойници за 10. Добре, влизаме в двойниците. Ето го въпроса 10 точки. Отровни двойници на коя популярна у нас полска ядлива гъба са бялата, Кики? Печурка. Печурка, верен отговор, 10 точки в синята банка. А какви са нейните двойници, Кики? Забрал съм ги вече. Отровни двойници на коя популярна у нас полска ядлива гъба са бялата и зелената мухоморка на печурката.
Бялата и зелената мухоморка не са единствените двойници на полската печурка, но са двата вида, които са смъртоносно отровни, така че бъдете внимателни. Кики, следващи избор. Двойници за 20. Оставаме при двойниците. Ето го въпрос за 20 точки. Главни герои от кой роман на Марк Твен са Кириле? Принцът и просиката. И за кои герои ще питам според теб? Едуард VI, Уелския принц и... Изкочим името на другия главен герой. И неговия двойник. Том Канти. Том, да, Том Канти. Верен отговор 20 точки в Синята банка. Главни герои от кой роман на Марк Твен са Едуард VI и неговия двойник Том Канти. Точно така, принцът и просекът. Любопитен факт за Марк Твен е, че той е бил дълбоко привлечен от новите технологии. И той е бил добър приятел с Никола Тесла. Твен е сред първите писатели, които използват пишеща машина, дори грамофон, за да диктува романите си. Марк Твен поддържа връзка, между другото, и с Томас Едисън, в резултат на което днес разполагаме с кратко видео на писателя и две от дъщерите му, заснето с кинетограф от самия Едисън. Кики, продължаваме отново степ напред. Двойница за 40. Оставаме при двойниците, ето го и то въпрос. Кой български писател е авторът на повестта «Портретът на моя двойник»? Кирил. Георги Марков. Аплодисменти за шампиона. Верен отговор. 40 точки отново в Синята банка. Повестта излиза през 1966. Само 3 години преди Георги Марков да емигрира. А по-късно да бъде осъден задочно на 6 години затвор. Странно е, че повестта някак си е минала между капките през цензурата. Но е иззета от библиотеките, заедно с останалите творби на Марков, когато той е осъден. И така, следващи избор, Кики. Нека затворим сферата двойници. Затваряме сферата двойници. Ето го е въпрос за 5. Кой изпълнява ролята на инспектор Крюшо, Кики? Луди Финес. Верен отговор. 5 точки. Ето, че отново политът към Синята банка. Кой изпълнява ролята на инспектор Крюшо в филма «Полицаят и извънземните»? Точно така. Големия Луи Дю Финес. Този филм е едно от продълженията на «Полицаят от Сен-Тропе». В епизода инспектор Крюшо се опитва да спаси жителите на града от извънземни хуманоиди, които могат да бъдат различени от хората единствено по непрестанната им жажда за петролни продукти. И това, че при докосване те кантят като празна кофа за буклук. Продължаваме напред, Кирил. Колумбия или Вили? Малко Латинска Америка за 10 точки. Да видим дали въобще става въпрос за Латинска Америка. На територията на коя днешна държава е роден някогашният президент на Велика Колумбия Симон Боливар? Кики. Боливия. Благодаря ти, грешен отговор. Втори, трети и четвърти шанс. Криси. Куба. Не и Куба, Криси. Трети и четвърти шанс. Румен, Галина. Галина. Перу. Не и Перу. Румен е всичко в твоя ръце. Аржентина, ще кажа аз. Съжалявам. Верният отговор е Венецуела. Велика Колумбия е кратко просъществувала държава, родена от Обединение на народите от северната част на Южна Америка. В техния стремеж да се освободят от испанската колонизация. Нейният президент става Симон Боливар, а вице-президент, неговия сподвижник в борбата за южноамериканската независимост, Франциско де Паула Сантандер. Така, продължаваме напред отново с Кики. Колумбия за 20 точки. Добре. 20 точки в Колумбия. Звучи така. Кои престижни ежегодни награди са учредени от Колумбийският университет в Нью-Йорк? А, Румен ще се пробва. Ми, в техниката нещо. Не, в техниката, Румба. Тук става дума за наградите Пулицър. Те са част от завещанието на известният американски издател, редактор и журналист Джозеф Пулицър. Той дарява 2 милиона долара на Колумбийския университет за създаване на факултет по журналистика.
като определя една четвърт от това дарение за връчване на награди и стипендии. Това е Джозеф Пулицър. Кики, след Пулицър на къде? Да отговорим поне от нещо за Колумбия, така че да пробваме за 5. Аха. Добре. Ето го въпрос за 5 точки. Част от кой федерален окръг? Кики. Вашингтон. Окръг Колумбия. Трябва един отговор. Вашингтон. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Част от кой федерален окръг е град Вашингтон? Рубене. От Колумбия. Миро ме влезе в играта най-накрая. 5 точки в Зелената банка. Точно така. Вашингтон, дискрит Колумбия. Колумбия е единственият федерален окръг в Съединените щати. Той е създаден през 1790 година, когато Конгреса определя част от териториите, принадлежащи на щатите Мериленд и Вирджиния, да послужат за постоянно седалище на федералното правителство. Рубене, ти си на ход. Нека се прехвърлим на вилите за 40. Добре, отиваме на вилите. Пак за 40 точки. Ето го въпрос. С какъв псевдоним става известен Нобеловия лауреат и канцлер на Западна Германия до 1974 година? Румене? Вили Брандт. Аплодисменти за Румен. 40 точки в Зелената банка. С какъв псевдоним става известен Нобеловият лауреат и канцлер на Западна Германия до 1974 година Херберт Ернст Карл Фрам. Последният да затворим. Това е Вили Брандт. Точно така. Той приема името Вили Брандт, за да избегне преследване от нацистите. Нобеловата награда за мир му е присъдена за водената от него така наречена източна политика за намаляване на напрежението с държавите от източния блок. Като федерален канцлер, Брандт се погрижи и Западна Германия да подпише договора за неразпространение на ядрените оръжия. Румба, останаха 4 въпроса в 2 сфери. Ти си на ход отново. Да продължим с вилите за 20. Добре, хареса ти тази сфера. Ето го и въпросът. От кой град е професионалният футболен клуб Астън Вила? Кики. Бирмингам. Верен отговор, 20 точки в синята банка. Кики, следващ въпрос. Вили за 10. Вили за 10. Ето го и него. В близост до кой български град се намира Вила Армира? Кики. Ивайловград. Пореден верен отговор и още 10 точки в синята банка. Вила Армира. Тази вила, между другото, е открита съвсем случайно при строеж на язовир край Ивайловград. И носи името на малка рекичка приток на Арда, на чийто бряг е построена. И тя е призната за най-богатия частен дворец от римско време по българските земи. Кики, последни два въпроса. Колумбия 40 или пак във вилите за 5? Вилите. Българското по-лесно ще ни бъде. Добре, вили за 5. Ето го и въпроса. Кой музикант е председател на журито, Румене? Вили Кавалджиев. Благодаря ти, грешен отговор. Втори, трети, четвърти... Кико. Маестро Вили Казасян. Това е верният отговор и 5 точки влизат в синята банка. Да, въпросът звучи така. Кой музикант е председател на журито в легендарното радиопредаване Тромбата на Вили? Това предаване започва да се излъчва през 1973 година и се явява предшественик на днешните музикални реалити формати. Въпреки че то е организирано от редакция Хумор, сатира и забава, всъщност предаването дава възможност на млади изпълнители за пръв път да се срещнат с професионални музиканти. Какво се случва в края на първи кръг в днешната игра? Нашия действащ шампион е начало с 125 точки. Следван от Румен на второ място 45, само 5 под него на трето място с 40 и Галина. Кристиан още не се е записал, но пък е 40 още са в играта. Но къде ще отидат тези 40 точки ще стане ясно веднага след нашите реклами. Останете с нас. Това, което остана преди рекламите, са сферата Колумбия с цели 40 точки в нея. Ето го и последния въпрос за първи кръг. През коя година се случи трагедията с совалката Колумбия? Румене. 86-та.
Не е тази година, грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Кириле. 79-та. И това е грешен отговор. Кристияне. 82-та. Не е 82-та. Галина. 85-та. И тя е грешна, за жалост. Верният отговор тук е 2003-та. Това е 28-я полет от космическата програма Space Shuttle. А сред екипажа му е бил и първия космонавт от Израел, Илан Рамон. На 1 февруари 2003 година, само 16 минути преди планираното приземяване, совалката се разрушава при навлизане в атмосферата. За съжаление, всички намиращи се на борда, астронавти загиват. И така, за втори кръг продължават Кирил, Румен и Галина, а с Криси, за жалост, ще си вземем довиждане. Как си, Криси? Добре съм. Хареса ли ти при нас? Да, забавно, интересно. Дерзай, само напред. Сбъдви мечтите си. Хубава вечер от мен и всичко най-добро. Довиждане. След предаването се чувствам така зареден с позитивна енергия и се радвам, че успях да се предизвикам по някакъв нов начин. Уважаеми играчи, добре дошли във втори кръг на последния печели. Тъй като Кирил е с най-висок резултат, той ще отвори играта и всички въпроси във втори кръг аз ще ви задам на нашата видеостена. Ето ги и нашите сфери на познание за втори кръг. Музика. История на Олимпийските игри. Спорт и космонавти. Кики, как стартираме втори кръг? Космонавти за 50. Да полетим. Да пробваме. 50. Видеото изглежда така. Това е историята на последния съветски гражданин, или иначе казано Сергей Крикалев. Космическата одисея на Сергей започва на 18 май 1991 година. Тогава той заминава в космоса, без да подозира, че политическите промени в родината му ще му донесат куп неприятности. Когато инженерът Крикалев излита от Байконур за космическата станция Мир, с него са украинецът Анатолий Арцебарски и Хелън Шърман, първата британка в откритият космос. На територията на коя държава остава космодрума Байконур? Румене. Казахстан. Това е верен отговор и 50 точки се настаняват в зелената банка. На територията на коя държава остава космодрумът Байконур при разпадането на Съветския съюз? Точно така, на територията на Казахстан. Когато се разпада Съюза, се оказва, че няма кой и как да финансира завръщането на Крикалев обратно на Земята. Нито да изпрати друг космонавт, за да се запази програмата за ротация на космическата станция. И в крайна сметка той се завръща през 1992 година, прекарвайки 311 дни в космоса, два пъти по-дълго, отколкото първоначално е планирана неговата мисия. Румба, следващ избор. Музика за 80. Музика за 80. Ето го видеото. Коя от вокалистките на Матия Базар видяхте в откъса? Прекрасен, нали? Добре, прибирам тези 80 точки. Верният отговор тук е Антонела Руджеро. Името на групата Матия Базар идва от прякора на Антонела Руджеро. Матия, което в превод от италиански означава лудичката. Руджеро е сред нейните основатели до напускането ѝ през 1989 година, за да се отдаде на соловата си кариера. А ние продължаваме отново с Румен. Музика, този път за 50. Добре, оставаме в музиката. Ето го въпрос за 50 точки. Georgia. Oh, Georgia. The whole,
Така, Румба, какъв е твоят отговор? С Джорджия в сърцето се казва песента. Въпросът, който не чул, обаче изисква друг отговор. Така че изключвам твоята банка. Втори, трети шанс, ето го и въпрос. Кой се превъплащава в ролята на Рей Чарлз, Кирили? Джейми Фокс. Джейми Фокс, верен отговор и 50 точки в синята банка. Кой се превъплащава в ролята на Рей Чарлз в зрелите му години в автобиографичният филм Рей? Песента точно така е Georgia on my mind, която чухте. Тя е написана от Хоги Кармайкъл и Стюарт Горел и е изпълнявана от много артисти. Но версията на Рей е най-популярна. И тя става официална песен на щата Джорджия, макар да не е ясно дали всъщност оригиналният текст не е писан за сестрата на Кармайкъл, Джорджия, а не за щата. Кики си върна отново лидерската позиция. Слушаме твой избор. Музика за 30. Хайде още малко музика, колеги. I've always been the one to say the first goodbye. Had to love and lose 100 million times. Had to get it wrong to know just what I like. Now I'm falling. Така, слушаме те, Кики. Ами избързах, искаш да кажа Великобритания. Избърза? Избързах. Нищо де. Моята ура беше Дуа Липа. Нищо. Що казваш Великобритания? Как ли ще звучи въпроса за 30 точки? Аз къде е родена? И точно така звучи въпроса. 30 точки са в синята банка. Да, в коя държава е родена певицата Дуа Липа? Точно така, в Великобритания. Тя е с албански корени, албанско потекло, но е родена и израснала в Англия. Прекарва само няколко години в Прищина, Косово, преди да се върне в Лондон като тинейджерка. Кики, следващи избор. Се върна космонавта за 80. Добре, ето го видеото за 80 точки. Първи от капсулата беше изваден космонавтът и капитан на полета Олег Новицки, който беше на борда на Международната космическа станция от началото на април. След него от капсулата беше изваден продуцентът и режисьор Клим Шипенко. Целият този полет е съвкупност от запомнящи се моменти, трудности, които трябваше да преодоляваме. Излитането и кацането е абсолютно неописуемо. Не може да се сравни с нищо. Актрисата Илия Пересилт напусна кораба последна и получи цветя. За кой филм отчасти заснет на борда на Международната космическа станция? Кики? Скоса Люд 7. Грешен отговор. Втори, трети шанс. За кой филм отчасти заснет на борда на Международната космическа станция? Чухте да се говори в откъса. Румене? Анихилация, ще кажа, макар... Изборът е твой, но не е и анихилация. Галина, имаш ли решение? Нямаш. Добре. Аз прибирам тези 80 точки. Тук верният отговор е предизвикателство. The challenge. Или вызов. Филмът разказва за един хирург, изпратен на Международната космическа станция, за да спаси ранен космонавт. Русия изпрати актьор и филмов режисьор за 12-дневен престой на Международната космическа станция през октомври 2021 година, за да заснеме сцени на борда на орбиталната лаборатория. Ние продължаваме напред с Кики отново. Говорим поне един въпрос за космонавти, така че за 30. Опитайте. Ето го видеото. Първият за него вече е нещо като лично име. Един ден, 23 часа и една минута престой в космоса дават титлата за цял живот на Георги Иванов. И на документи, и в сърцата на хората той завинаги остава първият български космонавт. Така, Кирили, заповядай. Ще първам с родното място на капитан Иванов, град Ловеч. 30 точки в синята банка. В кой град е роден първият български космонавт? Точно така. Верен отговор. В Ловеч. Справя се чудесно, шампиони. Целта на този полет е скачване с орбиталната станция Салют 6, която обаче така и не е осъществена, тъй като модулът с двигателя се отделя от капсулата при навлизане в атмосферата. Техническата неисправност води до навлизане на спускаемия апарат в атмосферата с много висока скорост, високо ускорение и
е истинско предизвикателство за астронавтите. Така, Кики, затворихте две сфери. Останаха история на Олимпийските игри и спорт. А сега накъде? Скоро света ще бъде Олимпиада, така че нека започнем с Олимпийските игри за 50. Великолепен избор. Ето го видеото. Знаменателен и дори революционен е фактът, че за първи път са включени жени. Първата индивидуална шампионка е в тениса, британката Шарлот Купър, която печели и титлата на смесени двойки. Студентката по изкуство Маргарет Абът триумфира в голф над преварата. До смъртта си през 1955 година тя така и не разбира, че е станала първата американка олимпийска шампионка. Ето го е въпроса. На Олимпийските игри през коя година? Промене? 1908 Лондон. Отговорът е грешен. Ето го целият въпрос за втори трети шанс. На Олимпийските игри през коя година за пръв път участват жени? Кирил. 1924. Втори грешен отговор. Гале. 1900-та година. Ти залаш на 900-та година. Да. А поисмети за Галина. Точно. Верен отговор. 50 точки в червената банка. Това се случва на Олимпиадата в Париж. Както чухте от откъса, Абът дори не е разбрала, че участва на Олимпийски игри. Организацията тогава била на много лошо ниво и голяма част от състезателите смятали, че участват на състезания като част от програмата на парижското изложение, провеждано по същото време. А знаете ли какво получава като награда първата олимпийска шампионка? Вместо медал получава една порцеланова купа. А ние продължаваме напред с Галина. Следващи избор. Ами, нека да е спорт за 30 точки. Спорт 30. Ето го видеото. Това е една мечта, която всеки един баскетболист иска да преживее. Да бъдеш там, сред най-големите. Това е привилегия за малък процент от всички, които избират спорта като свой път. Един българин направи точно това. Когато през лятото Сакраменто Кингс обяви привличането на най-полезния играч в Евролигата, страната ни се здоби с истински баскетболен крал. Александър Везенков направи това, за което се надявахме в последните 36 години. В Лигата на извънземите вече се веят и родни знамена. Така, Кики, слушаме те. Кипър. Ти залагаш на Кипър. Да. Много добра логика. Грешен отговор. Втори, трети шанс, ето го въпрос. От кой отбор Александър Везенков премина в Сакраменто? Кингс. Промене. Олимпиакос, мисля. Това е верният отговор. 30 точки са в зелената банка. Ама не може бати. С екипа на Олимпиакос Александър Везенков е обявен официално за най-полезен играч на сезон 2022-2023 в баскетболната Евролига при мъжете. Така че поисмете за Сашо Везенков. Дано да има още много, много дълги години спортна кариера. Продължаваме напред с Румен. История на Олимпийските игри за 80. Ето и топ въпрос в тази сфера. Представя страната ни на Олимпийските игри Париж 24-та и Амстердам 28-та. Заема съответно 17-то и 18-то място в състезанието по обестка. Начало ездех по един кон на ден. Това беше академията, Терезианската академия във Виена. Но после почна да езда вече сериозно и имаше период, когато ездех 5 коня всеки ден. Редовно 5 коня. Така, отново Румен, слушаме те. Владимир Стойчев е това. Да, и това е верният отговор. И 80 точки летят отново в зелената банка. Кой наш деятел на Олимпийското движение? Видяхте в откъса. Точно така. Генерал Владимир Стойчев. Той е един от основателите на Българският олимпийски комитет, а извън спортната си кариера е военен. Издигнал се до чин генерал. Бил е участник в Балканските, Първата и Втората световна война. Румба, продължаваме напред отново с теб. Спорт за 80. Добре, 80 в спорт изглежда така. Мария Гигова. Първата голяма звезда на българската художествена гимнастика. Тя е първата трикратна абсолютна световна шампионка. Носител е на 9 златни медала от планетарни първенства. Гигова постави основите на златните години на българската художествена гимнастика и до днес е едно от най-разпознаваемите и обичани имена в историята на този спорт. На световното първенство по художествена гимнастика в коя северо-западна европейска страна, Кириле?
Франция. Грешен отговор. Втори, трети шанс. Ето го въпроса до край. На световното първенство по художествена гимнастика, в коя северо-западна европейска страна Мария Гигова печели третата си световна титла в многобоя? Румене? Холандия. Ми, 80 точки в зелената банка. 80. Верен отговор. Yes. Тогава се казваше Холандия, наистина. Сега Нидерландия. След приключването на спортната си кариера, Мария Гигова продължава да допринася за спортния свят като председател на Българската федерация по художествена гимнастика. Тя също така е и активен член на Българският олимпийски комитет. Румба, последни два въпроса. История на олимпийските игри или спорт? Спорт за 50. Спорт за 50. Ето го видеото. А беше ли по-голяма тежестта за вас и отговорността вече след като сте се представила чудесно на предишното световно първенство? Очакванията, предполагам, че са били по-сериозни. Да, разбира се. Очакванията, както винаги в художествената гимнастика, бяха първо място. Второто място вече беше трагедия или неуспех. И освен очакванията, и тренировките бяха така, по-различни. Доста по-различни. Така, Кики, слушаме те. Бянка Панова. Бянка Панова. 50 точки в синята банка. Въпросът е, коя наша състезателка видяхте в отказ? А Бянка Панова е 9-кратен световен шампион по художествена гимнастика. На световното първенство през 1987 във Варна тя става първата гимнастичка, спечелила всичките 5 златни медала в индивидуалните събития на световните първенства. И то с оценки от пълно 10. А сега какво се случва в края на втори кръг? Кирил и Румен с еднакъв резултат продължават за трети кръг. Галина с 90 в нейната банка. Едни 30 още са в играта. Но къде ще отидат точно тези 30 точки, ще стане ясно веднага след нашите реклами. Така че останете с нас. Ето ни веднага след рекламите. Сферата е история на Олимпийските игри. А точките са 30. Ето го и последното видео за втори кръг. 6 април 1896. Денят е исторически. Две години след предложението на барон Пьер дю Кубертен, след месеци на активен политически отпор и в условията на сериозни финансови трудности, съдбовният момент настъпва. Гръцкият крал Георгиос I дава начало на първите съвременни олимпийски игри. Така, Кики, слушам те. В град Латина се проведоха първите съвременни олимпийски игри. Това е така, да. Но искам друг отговор. Така че изключвам тази банка. Втори, трети шанс, ето го въпрос. Какъв по националност е Шарл Шампо, който се състезава, Румене? Швейцарец. Аплодисменти за Румен и 30 точки с зелената банка. Какъв по националност е Шарл Шампо, който се състезава за България на първите съвременни олимпийски игри? Точно така, верен отговор, швейцарец. Той пристига в България година по-рано, поканен от българското правителство като част от програма за въвеждане на физическото възпитание у нас. Разпределен е като учител по гимнастика и физкултура в Първа Софийска мъжка гимназия и е единственият представител на първите съвременни олимпийски игри. И така, Румен и Кирил продължават към трети кръг. За жалост, с Галинка трябва да се разделим. Как си? Добре, много добре. Каква диагноза поставяш на играчите днес? Ами, че трябва да има втори опит и да се върна за второ мнение. Добре. Ние ти изпращаме с аплодисменти, Галинче. Искам да ти пожелая много успех от тук нататъка. Имай сърце и душа за хубавите неща около теб и побеждавай. Благодаря. Всичко най-добро. Приятна вечер. Участието в предаването беше страхотно преживяване. Приветствам всеки, който се чудил дали да се запише, да не се колебае и да го направи, защото със сигурност няма да съжалява. И пожелавам на двамата финалисти успех и нека по-добре да победи. Добре дошли в трети кък, уважаеми играчи. Кирил ще избира сферите както за себе си, така и за Румен.
Много е малка разликата във вашите банки, така че абсолютно всичко е възможно. Да видим обаче какво ви е приготвил компютъра като сфери на познания за трети кръг. Бира, удари, полуостров, любовни песни, на плаж и слонове. Кики, всичко е в твоя ръце. Какво избираш за себе си и какво предлагаш на Румен? За Румен ще го настаня на слона. Добре. А за себе си ще взема любовни песни. И как сме в любовта? Добре. Кики, ако си готов за любовни песни... Готов съм. Да не чакаме. Да започнем. Твоята първа минутка в любовни песни започва... Сега, хит на кой наш изпълнител е песента «С Богом, моя любов». Васил Найденов. Верен отговор. На коя британска рок-група с вокалист Дейвид Ковърдейл е песента «Is This Love»? Whitesnake. Верен отговор. С кого Галя от Каризма изпълнява песента «Колко ми липсваш»? Миро. Верен отговор. От кой филм е песента на Мария Нейкова, по-известна като «Вървят ли двама»? Позит рок. Верен отговор. Коя българска рок-група пее за море от любов в албума си «Играта»? Петър. Верен отговор. На коя наша певица е песента «Не ме гледай така, момче»? Камеле Тодорова. Верен отговор. «Крадена любов» е дует на графа и... Мария Илиева. Верен отговор. «Love me tender», обичай ме нежно, заглавие на песен и филм с участието на Верен отговор. «Любовта е стих без край, нашепваш нещо свято», пее коя група? Пас. Уитни Хюстън пее «Винаги ще те обичам» в саундтрака. Какво е филм? Бодигард. Верен отговор в последната секунда. 9 от 10. Един пас отива при Румен. И така. «Любовта е стих без край, нашепващ нещо свято». Коя група пее? Формация Студио Балканта. Верен отговор. И моя деш Румен Бояджиев. И така, Румка, твоята първа минутка в сера слонове започва. Сега, над коя река до разклона Девин Смолен се намира скалният феномен слонът? Пас. Кое анимационно слонче може да лети с уши? Пас. Продукция на коя държава е филма «Слона, моя приятел»? Индия. Верен отговор. Част от коя поредица на Тери Пратчет е книгата «Петият слон»? Светът на диска. Верен отговор. Кой е режисьорът на филма «Човекът слон»? Адриан Лин. Грешка. Дейвид Линч. Кой е родният град на художника Георги Божилов «Слона»? Пловдив. Верен отговор. «Слоновете помнят» е криминален роман от Кристи. Верен отговор. Към кое семейство принадлежат морските слонове? Китове. Грешка. Тюлени. Кой картагенски пълководец прекосява Алпите със слонове? Анибал. Верен отговор. Коя британска пънк-рок група прави кавър-версия на детската песничка «Nelly the Elephant»? 50-ти въпрос. Тук става дума за «Той Долс». Два паса отидат при Кирил. Готов? Да. Над коя река до разклона Девин Смолен се намира скалния феномен слонът? Арда. Грешка. Въча. И последния въпрос. Кое анимационно слонче може да лети с уши? Слончето Дъмбо. Дъмбо, верен отговор. 335 за Кирил, 265 за Румен след първите спринтове, което значи, че сега Румен ще избира вторите спринтове. За теб? Бира. Бира избираш. Какво отива при Кирил? Ударите. Удари. Удари отиват при Кирил. Ау, какво ли има в тази сфера? Хайде обаче да отворим сферата бира, да видим тя какво ще предложи. И така, Румба, твоята първа минутка започва... Сега, кой музикант изпълнява песента «Няма бира»? Васко Кръпката. Верен отговор. Названието на коя вкаменена смола се използва като метафора за бирата? Пас. В своя песен «Абсурд» възпяват комбинацията от бира и... Шкембе. Верен отговор. В деня на кой светец българските пивовари честват своя професионален празник? Пас. Как се превежда на български «Штайнбира»? Пас. Почитателите на кой чешки писател са членове на бирената партия у нас? Верен отговор. От кой филм е репликата? Той ще ме цака с топла бира. Оркестър Безими. Точно така, верен отговор. Бившата пивоварна на улица Сан Стефано е създадена от братята. Проше. Верен отговор. В първия петък на кой летен месец се отбелязва Международния ден на бирата? Пас. С коя група Георги Минчев изпълнява песента «Мързелив бирен ден»? Пас. Названието на коя вкаменена смола се използва като метафора за бирата?
пас. Добре, всички пасове отиват при Кирил. Готов ли си? Да. Названието на коя вкаменена смола се използва като метафора за бира? Кихлебар. Кихлебар, разбира се. В деня на кой светец българските пивовари честват своя професионален празник? Иван Рилски. Грешка на свети Илия на Илинден. А как се превежда на български Штайнбир? Тъмна бира. Грешка. Каменна бира. В първия петък на кой летен месец се отбелязва Международния ден на бирата? Пламен юли, най-топли. Грешка. Август. И последния въпрос. С коя група Георги Минчев изпълнява песента Мързелив бирен ден? Подуване бузбанд. Грешка. Групата се казваше Стари Муцуни. Кико, дойде време за удари. Да ги видим. Твоята втора минутка започва. Сега, с коя чуждица се назовава ъговият удар във футбола? Корнер. Верен отговор. Кой е авторът на пиесата, когато гръм удари, как ехото заглъхва? Яворов. Верен отговор. С коя буква от азбуката става известен денят на десанта в Нормандия? Н. Не, ти. В кой филм с Патрик Суейзи банкови обирджии наричат бандата си бившите президенти? Пас. Срещу кой бивш украински боксьор е една от малкото загуби на Кобрат Пулев? Кличко. А кой е Кличко? Виталий. Владимир Кличко. Съжалявам, грешен отговор. В кой американски щат се намира атакуваната от Япония американска база Пърл Харбор? Флорида. Грешка, в Хавай. Петата част от поредицата Бързи и яростни е озаглавена удар в... Пас. Какъв пост взема в футбола Рене Игита? Известен с тъй наречения удар на Скорпиона. Вратар, верен отговор. Кой поред на създаването си от популярната сага е филмът Империята отвръща на удара? Четвърти. Твоята минутка приключи. Той е втория, а десети въпрос звучи така. Кой е режисьор на филма Ударът с Мат Деймън и Мики Рурк? Не знам. Режисьор е Фрэнсис Форд Копола. Два паса отива при румбата. Готов? Готов съм. В кой филм с Патрик Суейзи банкови обирджии наричат бандата си бившите президенти? Тачка на причупване, мисля, че беше, ама... Точно така, верен отговор. И последния въпрос. Петата част от поредицата Бързи яростни е озаглавена. Удар в... Десятката да е, ама... Не, удар е в Рио. И какво да правим? Тъй като сте с равен резултат, ще играем дуспи. Ето го и въпроса. На територията на кой континент са разположени Атласките планини? Кириле. Африка. Верен отговор, и Кики ще избира. Финалните сфери. Полуостров или на плаж? Какво избираш за себе си и какво даваш на Румен? Ще стема за мен полуостров, ще го прати него на плажа. Добре, ти взимаш полуострова, Румен да ходи на плаж. Имаш ли бански, Румен? Намера се. Няма ти трябва. Да видим обаче какво ще му предложи на Кики полуострова. Как си? Под напрежение. Отварям сферата полуостров и твоята последна минутка започва. Сега, как още е наричан Пиренейския полуостров? Апенински. О, грешка. Иберийски. Кой е най-големият по площ полуостров в света? Аравски. Верен отговор. От коя държава произхожда породата кучета, кръстена на полуострова Лабрадор? Канада. Верен отговор. Героята, коя стара градска песен казва «На Балкански полуостров няма друг кът мен»? Гошко Бовеца. Верен отговор. Кой океан мие бреговете на полуостров Корнол? Атлантически. Верен отговор. Държавите от кой полуостров са съществували под общ съюз, наречен Калмарска уния? Пас. С името на кой полуостров съвпада кодовото име на първият ядрен опит? Пас. С историята на кой полуостров е свързан 38-я паралел? Пас. В коя държава се намира полуостров Таймир? Таймир се намира в Русия, а десети въпрос звучи така. Съставна част на кой полуостров са Алеутските острови? Те са съставна част от Аляска. Три паса отиват при Румен. Готов? Готов. Държавите от кой полуостров са съществували под общ съюз, наречен Калмарска уния? Пас. Става дума за Скандинавския полуостров. Mm-hmm. С името на кой полуостров съвпада кодовото име на първият ядрен опит? Пас. Тринити. И последния пасовен въпрос. С историята на кой полуостров е свързан 38-я паралел? Корея. Точно така, Корейския полуостров. Ами, Румене, не сте остава нищо друго, освен да хвърляш сакото и да тръгваме към плажа. Готов? Готов.
А твоята последна минутка в днешната игра започва сега. В коя страна се намира прочутия плаж Копакабана? Бразилия. Верен отговор. На територията на коя държава се води спасителната операция Динамо край Дюнкерк? Франция. Верен отговор. Какъв надцвят флаг се присъжда на екологично чистите плажове? Зелен. Грешка, син. Кой изпълнява главната роля във филма на Дани Бойл «Плажът»? Лео Ди Каприо. Верен отговор. В кой сериал Памела Андерсен изпълнява ролята на Си Джей Паркър? Спасители на плажа. Верен отговор. Непосредствено до кой наш курортен град се намира къмпинг Каваците? Каварна. Грешка. Созопол. На кой изпълнител е албумът от 86-та година на плажа On the Beach? Пас. В коя държава се намира известният с белите си плажове Акапулко? Мексико. Верен отговор. В песен на кой артист се пее, че бара е до морето, а морето е до бара? Стефан Вълдобре. Верен отговор. На плажа в кой курортен град се развива действието на филма с деца на море? Твоята минутка приключи. Да. Това беше 10-ти въпрос. А действието в деца на море се развива в Несебър. Един пас само отива при Кики. Как си? Не игра като не игра. На кой изпълнител е албума от 86-та година On the Beach на плажа? Не се сещам. Големия Крис Риа. Добре. Ао, каква е игра. Ао, каква е игра. Човек, който знае повече от мене, мога само да се радвам, че загубих от такъв опонент. Аз мога да ти кажа, че много се радвам, че беше тук при нас. Вече си в нашата история като един от добрите играчи. Аз ти изпращам с много аплодисменти, шампионе. Някой ден може отново да се засечем тук, в нашото студио, в последния печер. Има и много хубави споделени дни с твоите любими хора и много поводи за радост. Изпращам те с аплодисменти. Благодаря ти, че беше при нас. Довиждане! Успех и пожелание на вас. Моето участие приключи. Видяхте, страхотно е. Шоуто е феноменално. Екипът е страхотен. Роли Горанов е страхотен водещ. Ако искате да научите нещо, да се обогатите с залата, преизвиквате себе си, да бъдете част от това великолепно шоу, заповядайте тук в студиото на БНТ. Хората от екипа ви очакват. Аз също бях част от това велико шоу. Надявам се да сте харесали моето участие. И сега аз чакам да видя вашето. Руба, как си? Окей. Сега е време за празнуване. И не забравяй следващият епизод. Зелената банка отново ще те очаква и продължаваме напред. Колко далеч ще заведеш, само от теб зависи. Това беше всичко за днес, скъпи приятели. А сега останете с програмата на Българската национална телевизия, за да проследите всички важни събития по света и у нас. Аз съм Олег Горанов и ви пожелавам една прекрасна и спокойна вечер. До скоро!